Какво ако всички ученици на Годжо се обърнат срещу него? Щяха ли да го победят или той щеше да ги унищожи без особени усилия? По-отделно учениците му няма да са пречка за Годжо, но какво ако всички го атакуват наведнъж? Тогава може би Даши някой като Годжо ще загуби. Но възможно ли е това всъщност? Единствената битка, в която сме виждали Годжо да се бие с пълна сила, е било срещу Сукуна и в тази битка видяхме, че дори някой като Годжо не е непобедим. Но също така видяхме, че техниката на Годжо може да стане до такава степен силна, в която успя да възстанови откъсната си ръка за секунди. Тази техника обаче се използва твърде много, причинява огромни увреждания на Годжо и Годжо не може да прави това постоянно. Но могат ли учениците му да го измерят до там, че да не може да използва тази техника? В този сценарий ще трябва да имаме предвид, че Годжо ще трябва да се бие с 8 от най-силните джуджутсу магиосци едновременно. Но преди да ви кажа какво ще се случи в тази битка, искам да ви напомня да се абонирате и да харесате клипа. И също така, ако искате да видите видео, в което подреждам учениците на Годжо по сила, ми напишете в коментарите. Добре, преди да обясня какво точно ще се случи в тази битка, нека първо видим как и кои ученици могат да представляват реална заплаха за Годжо. Всички 8 от тях имат някакъв вид уникална джуджутсу способност, като някои от тях дори могат да се противопоставят на техниките на Годжо. Вземете например Нобара. Тя очевидно е най-слабата след всичките ученици на Годжо и без съмнение е много по-слаба от него. Тя всъщност има някои много добри техники. Нейната прокълната техника, която нарича техниката на сламената кукла, и позволява да напълни пирони с прокълната енергия. Ако тези пирони успеят да наранят някого, това позволява на Нобара да използва прокълната си техника, за да пробие сламена кукла с пирон и да нарани опонента си. Като каквото се случи на куклата, това се случва и с опонентът, който е наранила с пироните си. Но ако тази техника се използва върху Годжо, тя няма да има никакъв ефект заради техниката Infinity на Годжо, като всяка техника с подобна способност. И не може да проникне през бариерата Infinity на Годжо, дори ако Годжо бъде изненада, тъй като техниката Infinity вече е напълно автоматична, освен ако някой не я наруши. Но Бара практически не е никаква пречка за Годжо, затова бих казал, че тя би била най-малка опасност за него. Като имате предвид, че начинът, по който ги скелвам, не се основава единствено на техните сили, а най-вече на това каква опасност биха представлявали срещу Годжо. Другия ученик, който няма да представлява особена заплаха за Годжо, е Панда. Подобно на Нобара, въпреки че той е изключително силен, неговите способности не биха били никаква заплаха за Годжо. Но неговите сили биха били полезни, когато всички атакуват заедно Годжо, поради размера и здравината на тялото му. Като цяло Годжо би го убил много преди той да успее да се доближи до него, но неговите способности определено биха били полезни малко по-късно, когато всички атакуват Годжо заедно. Поради всички причини, които споменах, не бих казал, че Панда представлява някаква заплаха за Годжо сам, освен когато атакуват всички Годжо наведнъж. И все още тези двамата дори да атакуват Годжо едновременно, пак не биха го накарали да приеме битката на сериозно. Но те определено биха помогнали на някой да нанесе директен удар на Годжо. Иномаки притежава техниката на прокълната реч. И с прокълната реч Иномаки може да заповядва на опонента си да прави всякакви неща. От това да започнат да бягат или да заспят на мига, до това да експлодират или умрат. Колкото по-сериозна команда използва Иномаки, толкова по-голяма вреда получава в тялото си. Така че той не може да бъде твърде безразсъден с тази техника. Плюс това, колкото по-силен е опонентът му, толкова по-малко въздействие върху него има прокълната реч. Така че най-доброто нещо, което Иномаки може да направи в битката срещу Годжо, е да го обездвижи за няколко секунди, което би позволило на другите да го атакуват и може би да му нанесат сериозно нараняване. И следващия ни герой е главният ни герой Юджи Итадори. За него ще взема предвид само силите на Юджи, без силите на Сукуна. Прокълнатата техника на Итадори все още не се е развила напълно, че да представлява някаква реална заплаха за Годжо при нормални обстоятелства. Но дали той би имал някакъв шанс срещу Годжо? Той не може да удари Годжо заради Infinity, обаче както видяхме в битката на Годжо срещу Сукуна, в много случаи, когато Годжо беше притиснат въгъла, неговата техника Infinity може да бъде изключена. Така че той да може да използва всичките си сили за друга техника, както когато използваше техниката на обърнатото проклятие, за да излекува тялото си. Ако това се случи, битката се измества изцяло в ръкопашен бой и тогава уменията на Итадори биха били от много сериозна полза. Мегуми. Тук отново ще приема, че Мегуми не е обладан от Сукуна и по този начин способностите, които ще използваме, са само неговите. Но дори без Сукуна, неговата джутсу техника на 10 сенки
е една от най-силните в света на джуцу магиосиците. Тази техника също е противодействие на 6-те очи на Годжо. С тази техника Мегуми може да призовава множество шикигамита, за да ги използва при битката, което допълнително увеличава численото неравенство срещу Годжо. Също така, ако искате да видите видео, в което правя по-подробно обяснение на тази техника, може да ми напишете в коментарите. В битката на Годжо и Сукуна, Сукуна успя да призове Агито и Махорага. И ние знаем, че Махорага може да се адаптира към техниките на Годжо. Така че ако Мегуми успее да призове Махорага, той би представлявал много сериозна заплаха за Годжо. Маки определено ще е един от най-големите му проблеми в тази битка. Маки е най-близкото нещо от Тоджи и както знаем, Тоджи е единственият, който е побеждавал Годжо. Въпреки че при битката на Годжо и Тоджи, Годжо беше много по-слаб. И Маки може да се движи с свръхскорост и също така има отлични умения с прокълнати оръжия. В комбинация с повишената си физическа сила, тя наистина може да нарани Годжо при определени обстоятелства. Но най-важният факт е, че нито 6-те очи на Годжо, нито домейнът му могат да я разпознаят. И по този начин той не може да я атакува заради факта, че Маки няма никаква прокълната енергия. Поради това Маки може да се промъкне зад Годжо и да го убие. Заради това Годжо трябва постоянно да внимава за Маки. Един момент на невнимание и Маки може да го убие. Хакари в основната си форма със сигурност няма да е голяма пречка за Годжо. Но ако Хакари използва домейна си и оцели джакпот, тогава може да има някакъв шанс. Когато Хакари удари джакпот, за следващите 4 минути Хакари става практически безсмъртен, тъй като техниката му за обратно проклятие става напълно автоматична. Плюс това Хакари получава неограничена прокълната енергия. Ако Хакари продължи да удря джакпот, той ще стане на практика безсмъртен. Но не мога да съм сигурен какво ще се случи, ако Годжо използва лилавата техника върху него и го превърне в прах. Дали ще се възкреси от прахта или ще умре. Но дори да го убие, той определено би изтощил Годжо. Следващия е най-голямата заплаха за Годжо в тази битка, а именно Юта Окоцу. Той има една от най-счупените способности в Джуджутсу Кайсен, а именно да копира чужди техники. Докато Юта е свързан с Рика, Юта може да копира прокълнати техники и да ги използва когато поиска. Така че бих могъл да предположа, че Юта би могъл да копира някои от техниките на Годжо. Но също Юта има неизмерен капацитет и повече прокълната енергия от Годжо. На всичкото отгоре не само, че Юта може да призове Рика да се бие за него за 5 минути, но също така може да използва и разширение на домейна. Не е случайно, че Юта е вторият най-силен джуцу магиосник след Годжо. Очевидно разликата между него и Годжо е огромна, но все пак Юта ще е основната заплаха за Годжо в тази битка. След като разгледахме всички силни и слаби страни на учениците му, е време да си зададем въпроса дали всички негови ученици заедно ще успеят да победят най-силният джуцу магиосник в историята. Еми да, биха го победили според мен. Определено не всички 8 от учениците му биха оцелели, но биха могли да победят Годжо. Ако ви имате различно мнение от моето, напишете го в коментарите. И благодаря ви, че гледахте новото видео. Ако ви е харесало, може да го харесате и да се абонирате и да ми напишете в коментарите какви други видеа бихте искали да видите от мен. Инстаграма и ТикТока в описанието и чао!